Здравейте! Днес ще ви покажем как се ремонтират и какво представляват предни амортисьори, адаптивни, от Volkswagen Passat B8. Passati с по-високо ниво на оборудване разполагат с така нареченото адаптивно окачване, което представлява адаптивни амортисьори в комбинация с пружини. Амортисьор е дело на Monroe, както се вижда. Системата на адаптивния амортисьор е Monroe CVSA. Така, система сме показвали и на други места. Ползва се при Audi A6 C6 с въздушно окачване, при Mercedes E-класа W212. Имаше още, обаче сега на изус не се сещам. Volvo ползват някои, имат такива. BMW F30, трета серия. Като цяло, този тип адаптивен амортисьор се използва при по-нисък клас автомобили с по-високо ниво на оборудване. Разтропали се, като всеки амортисьор в нашите пътища, струва доста и няма начин, трябва да ги правим. Ето малко от карантийките, вътрешностите на амортисьора. Какво представлява? Тръба, тялото. От тук минава соленоидния клапан, който управлява твърдостта. В него има няколко концентрични една в друга тръби. В тази най-вътрешната се движи буталото, стеблото заедно с буталцето, през което минава масло. Долното клапано тяло и за разлика от повечето двутръбни амортисьори, този също уж се води двутръбен, този е с три тръби, т.е. нали, три тръби. Това е само при Monroe, системата на Monroe CVSA. Водача с маслен семеринг и втулката, която също втулка често се разбива. Маслен семеринг е ясен. След профилактиране на всичко, включително и соледоидния клапан, който обаче не мога да го хвана къде избяга. Мисля, че... Да, ето го и соленоида. Той е на електромагнитен принцип. Електромагнит го мести и той преценява или променя хода на маслото, количеството на масло във всяка от една от камерите. По този начин става по-твърд или по-мек амортисьора. Ясно. Секунд. Колегата ми носи, въобще не е това. Ето го соленоида. Изложихме се малко, ама нищо. Операторът е виновен. Ето го соленоида, който управлява твърдостта. Финален тест след ремонта на амортисьора. Закачили сме му и солединния клапан с управление, за да се малко да покажем как работи твърдяването, респективно омекотяването след нашия ремонт. Относително мек амортисьор. Но Monroe като цяло така ги правят. С така калибровка. Графиката е безупречна. Сега ще пуснем на ръчен режим. Виждаме на баунт и на ребаунт какво съпротивление прави. И сега го вдигнахме. Правиме го мекичък. Мекичък. Говориме на най-съща скорост. Айде сега малко ще го втвърдиме. Още по-твърд и по-твърд и по-твърд. Айде пак намаляваме колко да е мек. И тъй, те работи на колата. Тъй ще работи и в бъдеще. И по този начин ви показваме как всички функции на амортисьора, на самото адаптивно качване, остават абсолютно налични и работещи след
нашата намеса.